Всички можем да предприемем малки, но ефективни стъпки за защита на нашата планета, и една от тях е съзнателният избор на храната, която консумираме. Екоинтелигентното хранене означава да ядем повече растителни храни и да намалим консумацията на месо. Но защо това е толкова важно? Производството на месо оказва огромно натоварване върху околната среда. Земите, използвани за животновъдство, водят до обезлесяване, което се отразява негативно на биоразнообразието. В същото време производството на месо изисква големи количества вода, енергия и ресурси. Например, за производството на 1 кг говеждо месо се използват средно 15 000 литра вода, огромно количество. Освен това, метановият газ, отделен от животните, има посилен парников ефект от въглеродния диоксид, което означава, че консумацията на месо пряко допринася за климатичните промени. Ако консумираме по-малко месо, това не само помага за по-ефективното използване на природните ресурси, но и намалява въглеродния ни отпечатък. Вместо това, когато избираме растителни храни като зеленчуци, бобови култури и зърнени храни, не само подобряваме здравето си, но и допринасяме за опазването на околната среда. Например, богати на хранителни вещества и протеини растения като боб, леща и наход са отлични алтернативи на месото. Тези малки промени подобряват нашето здраве и защитават бъдещето на нашата планета. Екоинтелигентното хранене е начин да открием как можем да бъдем по-уважителни към природата чрез нашите житейски избори.